Днес аз ще бъда анестезиолог доктор Златинов. Ще опоявам Лучано за процедурата, която сте обсъждали, фрактура на таз. Доктор Златинов ще разкаже за техническата част. На този модел може да покажем къде е фрактурата на Лучано. Това е бедрената кост, това е таза, илиума, хемипелвиса. Има една проста фрактура, ето тук. Това е класическа фрактура на илиума, която не се смята за много сложна. Трудното е давността, тук вече около 10 на дни са минали и за разлика от дългите тръбести кости, таза има много залавни точки, има много мускули и когато мине давност и започне едно каосно зарастване, образува се някаква тъкан, която се опитва да съедини костните елементи, после наместването е много трудно. Така че това ще е трудно да възстановиме широчината и анатомията на таза. Горе-долу ще ви нахвърлям какво предстои през днешния ден, така че да сте спокойни какво се случва през цялото време с Лучано. Сега тук с вас слагаме една мускулна инжекция, от която за около 10 на минутки Лучано ще се отпусне. Предпочитам през това време да останете с него, защото той когато усеща познат човек, позната миризма, се чувства доста по-комфортно. След около 10 на минутки с колегите ще го вземем навътре, където ще продължи нашата предоперативна подготовка. Ще бъде забръснато мястото, ще бъде почистено с дезинфекциращ агент и след това предстоят рентгенови снимки. Непосредствено преди влизането в самата хирургия. Веднага щом излезем или аз, или колежката отпред от рецепция ще се обади да каже как се чувства Лучано. Все още има време да се намесиме и да фиксираме тук с една планка, пластина се казва, и веднага да се пусне да ходи животното, за да не развива фрактурна болест, да не могат да атрофират мускулите. Особеното е, че тук под илиума минава и нерв. Това е една от причините все пак да се направи операцията. Възможно известно притискане на седалищния нерв от колабиралата част на фрактурата. Така че целта е този нерв да го освободим и да няма болезненост. Animal Rescue София. Заедно помагаме!